Здравейте, аз съм Михаил Михов, участвах в Академия илюстрации на Arc Academy. И на мен ми изглеждаше като тази, която най-съвпада с моите интереси. Харесваше ми самия материал, който тя обхващаше. Изглеждаше ми като много добро начало, на което мога да стъпя и да се развивам по-нататък в по-специфични неща. Първо ме затрудни работата с Photoshop, понеже ми беше за първи път. Имах малко опит с програмата, но благодарение на насоките от лектора се справих. И то с времето и с опита се развиват уменията. На мен много ми хареса в академията атмосферата по време на самите лекции и на самата работа. Хареса ми работата с лектора, и работата с другите хора от отбора. Нали. Бих му казал това, което казвам на всеки човек, който се чуди дали да започне нещо ново. Винаги се заслужава, винаги има нещо, което можеш да вземеш от самата дейност. Особено тук екипа изглеждат ми наистина страхотни, топли хора. Самата общност е доста приемаща, така че давайте.